Добър вечер. Започва денят на ер. Аз съм Даниела Ангелова и тази вечер с продуцента Гергана Маринова поставяме акцентите върху важните теми от България и света. Мажоритарният вот, ябълката на раздора, кой ще внесе предложението за въвеждането му? Говори депутатът от ГЕРБ СДС Анна Александрова. Нощ се разпуска в парламента. Всички са притеснени. Защо? Питаме пулмологът и депутат от Демократична България, доктор Александър Симичиев. Кой ще поеме юздите на управлението? Коментар на Борис Ячев от НФСБ. Един от най-обичаните филми на българското кино идва от екрана на сцената на Софийската опера. Академик Пламен Карталов и Калин Врачански за Баща ми бояджията. Време е да започваме. Хаос и скандали в парламента. Комисия ще проверява кабинета Борисов 3. Коментар от депутатът от ГЕРБ СДС Анна Александрова. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Здравейте. Политическото напрежение до какво води? Вършите ли си работата добре сега в парламента? Политическото напрежение е това, което виждате към момента. Виждате колеги, които гласуваха за тях хората, по начин, по който е недопустим в българската демокрация. Това, което на днес станах свидетел, но първо искам да честита празника на българската конституция и на всички колеги юристи. Обидена съм от днешния ден. Изключително много. Не съм вярвала, че по този начин може да се пренебрегва конституцията на България, на Република България и правилника на Народното събрание. Така недопустимо, по този брутален начин, хора, които уж нови лица, уж хора, които искат да мислят за благото на България, милеят за демокрацията и така нататък, просто потресаващо беше. Опитват се да ви унижат. Това ли е усещането? Казахте го днес в кулоарите на парламента. Не мога да кажа дали точната дума е унижат. По-скоро обидно е да се опитват да прескачат законите на страната. Нещо, което е изключително важно и в случая, обединявайки се в това мнозинство, което видяхме в гласуването, всички срещу нас и ние играещи в ролята на опозиция, въпреки че сме първата политическа партия победила на изборите, с най-много хора, които са ни изпратили там да представляваме, би трябвало да се чувстваме неудобно. Значи, били сме в управлението, преди по-малко 2 месеца съм била председател на комисията по правни въпроси, никога не съм си позволявала с опозицията да се държа по този начин. До кога ще издържи това всички срещу ГЕРБ? Днес чухме от госпожа Нинова, че се пропуква тази коалиция анти-ГЕРБ. Според мен недълго. Не бих могла. Още днес се видяха групичките с настроенията и от Има такъв народ. Най-големият им приоритет беше мажоритарната избирателна система. Сега всъщност се отказах още в първия ден, в който влязаха в Народното събрание и излъгаха всички свои избиратели. Това чухте ли какво каза и Тошко Йорданов и какво написа Слави Трифонов във фейсбука си? Ще го има този мажоритарен вот в 2 тура, но не сега, евентуално на пресрочните избори, а на следващите парламентарни избори. Така е най-удобно. Трябвало време, това казаха. Така е най-удобно. За кое трябва време? Ние с партията Има такъв народ, имаме 126 депутата, имаме мнозинство да приемем такъв законопроект. 2,5 милиона български граждани. Трябва време да се разчете как да се случат нещата. Как да се разделят от многомандатен. За това днес гласувахме комисия вчера за избор на нов правилник. Днес комисия по правни въпроси, бюджетна комисия и комисия по здравеопазване. В крайна сметка това е парламента, там са дебатите, но те избягаха от тази отговорност, която поеха към българските граждани. Излъгаха 2,5 милиона хора, български граждани и хора, които гласуваха за тях. Изключително недопустимо. Трябвало да се прочисти ГЕРБ, това написа Слави Трифонов в своя фейсбук профил. По-скоро нека да напише как би се погрижил за възпитанието и менталитета на неговата партия и начина, по който видяхте, предполагам, и клипчето, което излезе, и начина, по който говорят, че от понеделник ще ограничат в правилника всички възможности за искане на процедура по начина на водене, всички възможности на опозицията за лично обяснение. Това е недопустимо. В 21 век ние се връщаме 30 години назад. Госпожа Манолова не си искаше господин Борисов да дойде с НСО. Да, госпожа Манолова е новото лице от хората и младите хора, които протестираха на жълтите павета и искаха промяната. Не знам кои са новите лица в тяхната партия. Нито госпожа Манолова, нито госпожа Дончева, която изключително нагло се държа днес, заемайки поста председател, заместващ председателката. Просто нямам думи. Изключително съм огорчена. На 21 април премиерът ще дойде ли в Народното събрание?
събрани. Имате ли информация? Задължение към този момент премиера да дойде? Премиера ще прецени дали да дойде. Да не говорим, че това решение за мен е противоконституционно, което те приеха днес, без да бъде гласувано то и прието в дневния ред на Народното събрание. Още една грешка, но от многото, които допуснаха. Не мога да кажа от негово име. Ако реши премиера, ще дойде. Премиера е идвал всъщност за последните 4 години изключително много пъти, независимо от това, че всички повтарят, че той не е посещал Народното събрание. Казват, години и половина не бил стъпал там. Може би през последната година, точно по времето на пандемията, че работа ли е на премиера да бъде там, той трябваше да е навън и да помага за преодоляване и вземане на правилните мерки. Но питам аз, той идваше повече от 10 пъти идвал по питания и по разисквания около 5 пъти, повече от 15 пъти идвал през последните 4 години. На всички важни теми и въпроси премиер изключително отговорно се е отнасял. И никога не ги е, нито ги е пренебрегнал, нито е ги обидил по някакъв начин. Напротив, винаги е бил изключително толерантен. Изглеждате много ефектирана, толкова ли е лошо така в Народното събрание? Много обидена се чувствам. Казвам ви честно, не съм вярвала, че по този начин хора, които са изпратени от българските граждани в Народното събрание могат да се държат по този недопустим начин. Председател на Народното събрание е колежката Ива Митева, която 20 години е юрист, само че за да си добър юрист не означава, че можеш да бъдеш и добър председател на Народното събрание. За това се изискват качества, за това се изисква харизма, за това се изисква много четене и знаене на правилника. Днеска го нарушиха сигурно 50 пъти. Ами съжалявам много, но това е недопустимо. Комисията, която ще разследва кабинета Борисов 3. Сега, притеснявате ли се? Не, ние гласувахме. Ще обявява госпожа Манолова. По никакъв начин не се притесняваме и смятам, че с днешното гласуване го доказахме. Всъщност имахме предложение периода да бъде удължен, той да не бъде 4 годишен, както предлагаха те, само за този мандат. Ние поискахме периода да бъде по-дълъг. Нека да обхвани и други управления, и служебни правителства, и правителството на Орешарски, и по времето на Да, България и така нататък, които са били в управление. 2013-2014. Точно така, нека да обхване всички периоди, нека българските граждани да видят всъщност целият този период. Радвам се, че успяхме да го приемем този 10 годишен период и всъщност ние подкрепихме абсолютно всички предложения и от останалите парламентарни групи, които направиха за ревизия, променихме и думичката ревизия, защото в крайна сметка ние сме Народно събрание, ние не сме разследващ орган, ние имаме разделение на властите, нека да не забравяме, че това е най-голямата демокрация, която сме постигнали. Реваншизъм? Преценявате ли се от реваншизъм? Като гледам колко са агресивни и начина по който се държат, бих могла да кажа да. Ето днес е ден на Конституцията. А пък Христо Иванов от Демократична България предлага промени в Конституцията. И то в съдебната част. Само да ви попитам. Как ви изглеждат тези промени? Нещо бихте ли подкрепили от ГЕРБ? Само да ви попитам. Първо, по начина на внасене, той трябваше да събере определен брой гласове. Не е събрал необходимия брой подписи. На първо място не го коментираме. Нали, когато ГЕРБ внася, неговите юристи са слаби, неговото законодателство е некачествено. Питам ви, кое е качественото на Христо Иванов? Това, че ни обрекнаха, че ние сме внесли проект на Конституция, който не е публично обсъден с обществеността, техни обсъден ли е? Защо го внесаха вчера? Коя общност е обсъден? Нека да посочат с кой са го обсъдили. Нима това не е същата стъпка, каквато ние направихме. Нима начина по който ние говорихме, че публичността и обществеността трябва да и дебата трябва да е в Народното събрание. Къде на друго място? Ако не в събранието, ще се съберат цялата гилдия от професионалисти, юристи, специалисти, професори, неправителствен сектор. Там е мястото. Смятам, че доказаха за пореден път, че единствено само искат да заблудят българските граждани, единствено само и идеята им беше да влязат във властта и са се окупирали, днеска го показаха. Говорят си, шушукат си по ъглите, ДПС има такъв народ, има такъв народ няма такава държава или има такава държава. Всичките са и така, пълна каша. Но поведението е просто отвратително. Как ще се работи според вас? И не казахте нещо, ще подкрепите ли от предложенията на Демократична България, когато говорим за реформа в съдебната система? Там са много нещата и за фигурата на главния прокурор, и как да се избира, и за мандата му, за импичмент се заговори. На първи прочит от това, което видях, но не съм се задълбочавала, признавам, на първи прочит от това, което видях, смятам, че не бихме подкрепили подобно предложение. Най-малкото, защото отново имаме неяснота къде всъщност този главен прокурор ще отиде, ако той бъде гласуван от президента. Питам аз, защото той ще бъде в изпълнителната власт, ще бъде избиран от Народното събрание, че кой по-зависим прокурор тогава ще имаме, ако той се избира от Народното събрание, от политическите партии. Това, според мен, е най-голямата демокрация, която сме постигнали, е разделение на властите и ние трябва да го запазим това. Това е изключително добро. Имаме изпълнителна, съдебна и законодателна власт. И сега да почнем да ги джуркаме, все едно са квадратчета от тотото, това е смешно. Не знам те
те що за юристи са и не ме интересува, но това е просто е смешно наистина. Мажоритарен вод, казвате, че ще внесете, само че това с което започнахме от партията на Слави Трифонов. Ние подготвяме такъв проект. Казаха, може би следващата седмица ще няма бъде да факт. Им се получи. Ами, нека да покажа на хората, които са го избрали, че всъщност... Колко тура ще бъде? Просто... Когато говорим за мажоритарен вод, госпожа Александрова. Подготвяме такъв проект, нека да стане факт и тогава ще го споделим. Дали в един или в два тура? Да, дали тук, в един или в два. Да, в нашото студио специалисти казват, ако е в два тура, ГЕРБ няма да е победител. Освен, партия е победител. Че няма да е победител, може би се движи на ръба на конституционната, на конституцията. Така че нека да стане факт и тогава ще го коментираме. Но да лъжеш хората, това е обидно, най-малкото недостойно. Същото и с субсидията едно левче. Питам, след като ще направят субсидията един лев, това също най-демократичното нещо, което сме постигнали. Какво по-демократично от това партията да се финансира от държавата, да има пълна прозрачност? Питам с останалите пари от кой ще се дофинансира? От олигарсите, дето им плащат един мощарите? Лев субсидия до какво ще доведе? Ще доведе до зависимости от олигархичните кръгове, ще доведе до зависимости от фирми и до финансиране под масата. До нищо добро няма да кой доведе. Кой има интерес от това? Ми, според мен всички тези, които виждате начело, които са с изключение на нас, които държат да има такава субсидия от едно левче, всички тези партии, които искат, имат интерес от това. Да се финансират отзад колисието. Таванът на секциите в чужбина. Внимателно трябва да се помисли. Внимателно трябва да се помисли и ще кажа веднага защо. Значи тук това го гласувахме и го приехме 2016 година и всъщност го приехме, защото имаше, знаете, изборно законодателство в някои от държавите, да не споменавам. Нали? Сега, излизайки на една от държавите от Европейския съюз, попадна в тази хипотеза, в която трябваше да се организират до 35 секции. И те не стигнаха, да. Внимателно трябва да се подходи, защото освобождавайки целият тази възможност с безгранични секции, на първо място финансово ще утежни страшно много нещата и не на последно място, на много места ще започне изборния туризъм. Коя партия ще има най-голям интерес и най-много ще спечели от това? Според мен ДПС. ДПС, но като виждам ДПС как подкрепи Има такъв народ днес и как преговаряйки с председателката и заместник-председателката как ще ограничат възможностите на опозицията да говори да по процедурни въпроси, по всички въпроси, по които иска да се изказва и... Имайки предвид, че колега от ДПС беше там да ги обучава и да ги насърчава, че не са си изключили микрофоните, за мен това е чиста коалиция зад кулисна, която се вижда по начина, по който се гласува. Всъщност Росенец, и сега всичко излиза наяве, вижте, само проследете целият процес. Всъщност Росенец, който уж беше много така от Да България, инсцениран страхотно, нали, беше страшно събитие. Всички вижте ни как ние тук ДПС искам да бутнем сарайите и така нататък. Всъщност излиза, че май са си имали целенасочен проект. Не, май ми точно така се случва. Вие говорите за колаборация и говорите за това, което се шушука из медиите. Аз казвам, че това е мое мнение и така го виждам. И така го усещам в парламент. Как ще изглежда този евроатлантически кабинет на ГЕРБ, заради който премиерът в оставка, господин Борисов, първа възможност, веднага, щом ни се връчи мандата, премиерът представи нашия кандидат за премиер. Така че смятам, че веднага след като бъде представен, ще се запознаете. Защо Даниел Митов? Видяхте интервютата, които излязоха с него и се въртят из медиите от 2007 година, мисля, смятам, че Даниел Митов е един изключително интелигентен млад човек и именно на такива хора трябва да се дава възможност да ни водят напред. Имаме нужда от такива хора. Какви промени ще има вътре в кабинета? Имате ли някаква идея? Не, нямам идея. Не съм част от ръководството. Може би някой от ръководството ще сподели, но се надявам, че смислени, както винаги са били. А ГЕРБ как трябва да изглежда? Разбрахме, че на 11 май ще има големи промени в партията. Знакови лица вече няма да бъдат членове на ГЕРБ, няма да бъдат на такива ръководни позиции. Вижте, ние имахме известно сътресение, което не беше тайна, разбира се, през изминалата година. Но в крайна сметка смятам, че ГЕРБ е една изключително стабилна, силна партия, зад която стоят 850 хиляди гласа на българските граждани. И аз усещам подкрепата на хората и сега по време на изборите, и сега и включително и на днешното заседание ми писаха хора, че просто изглежда ужасно отстрани, че се отнема думата по най-грозния начин, че се връщаме 30 години назад. Как е възможно това? Как е възможно хора, които уж са нови лица, всъщност да превземат и да се опитват да... А ще видим ли нови лица в ГЕРБ?
В ГЕРБ сега има нови лица. С тази промяна, която предстои на 11 май. Предполагам. Предполагам, най-вероятно. Каква опозиция ще бъде ГЕРБ? Силна. Силна опозиция с всички възможни законови механизми в рамките на закона. Благодаря ви и до нови срещи. Анна Александрова, пред Деня Тунер. Сега следват рекламите. Вие останете с нас.